Дано не е обешал вече. Филипе! Филио! Добър ден. Филип тук ли е? Тук е. Нека излезе. Филио. Не съм вкъщи. Филио! Аца! Не може да се видим, забравихме се, майка му стара. Забравили сме се. А какви приятели бяхме? Тинче, с Ацата сме съученици, на един чин сме седели. Да. Я да ти представя едно мое момче. Кой той? Аце, къде ходиш, ти не знам. Колко пъти мина покрай работилницата, сета няма. Работа? Не искам да се съберем, старите съученици, как е работата. Добър ден. Аце, ще влезем ли вътре или да Не. не са столови? Тинче! Не, няма да сядам. Няма да сядам. Що? За малко съм дошъл. Интересува ни колата. Ти какво? Да не си намислил нещо? Ами. Хайде бе! Хайде бе, какво чакаш бе? Аз 2 пъти се разведох, ти още не можеш да се решиш. Хайде бе! Хайде, ожени се, че да има време да се разведеш. Виж, Кояца, ако става дума за сватба, няма какво да приказваме. Аз всяка неделя съм на сватба. Ами, нали не трябва да пиеш? Намерил съм околая. Нося си да маджанка. Не, колата не трябва за друго. Казвайте, казвайте. Момчешка работа. Момичетата. Ама като рекли. Момичетата искат. Какви момичета? Отде ги намерите, бе? Аца, той хората на изкуството е опасни. Отде ги намерите тия момичета, бе? Отде ги намерите тия момичета, бе? Тинче, браво. Аца? На здраве. Домашно производство. Таскале, ти няма ли пиеш? Удари. Вземи се. Удари. Ти мъж ли си, а? Благодаря. Казвайте сега, де. Абе... Оп. За бала. Какъв бал? Айде. Какво? Айде. За За Доторенския бал. Само едно минаване през града. Пък искаме нещо по-представително. Тя остави цигарата. Казвай сега. Виж, Коаци. Да му се не... Точно за неделя имаме една сватба, ама? Хайде, от мен да мине. С вас съм. Филио, страшен звер е колата ти. Друга не съм виждал в окръга. Какво говориш в окръга, братце? 2 са в цяла България. Ами. Молят са, другата и на един зъботехник от гара Павликени. Чакай, тално си много. Те много, ама моята е с подсилен мотор. И ще участвам на рали. Ами. О, Та значи... значи за бала. Готово. Ама... Стига сега, Аце. Нали знаеш? Ние са учениците, които се поддържаме, кой ще кажеш? Аце, от кога са каня да те питам? Ти що не ми изрисуваш една фирмичка, Каква фирмичка? Ей тука. Дом и гараж, Филипке Филипов. И гараж? И гараж. Дадено? Само, че да се вижда по-ясно. По-ясно. Каква искаш? Бронзова, пластмасова или месинго? Златна. И да лъщи отдалеч. Дай. Да лъщи. Златна. Дай. Дадено. Имаше.